Днес в кариера. Делови хора. Втора част от разговора с доктор Нона. Инфокариера. На 27 септември в София започва Европейско образование 2014. Кои са участниците в изложението и какво ново шестото поред издание? От госпожа Ели Тончева, управител на Етланта. В края на предаването очаквайте здравната рубрика с медицински център Кортекс. Останете с кариера и приятно гледане! В миналото издание на кариера ви запознахме с първа част от бизнес и чисто човешкия профил на доктор Нона Кухина. Сериозен учен, доктор, академик в Руската академия по естествени науки и в Ню-Йоркската академия за технологични и обществени науки. Личност, оглавяваща научно-изследователската лаборатория Ленон в Израел. Автор на повече от 40 научни разработки, представени на международни симпозиуми. Заслуги, заради които е удостоена в Израел с титлата Жена на 2000-та година, а 4 години по-късно и с златен медал на Руския фонд на мира. Създадената от нея компания за производство и продажба на козметични продукти е пример както за иновативност, така и за просперитет. Как успявате да мотивирате вашите служители? Главное, это команда, первичная команда, которая у нас находится в Израиле. Вообще мы работаем всей семьей, это тоже секрет успеха. С нами в бизнесе наши дети. Вот команда, с которой мы работаем в Израиле, это наш вице-президент Миша Наси, это наш менеджер по экспорту Илона. Все вместе, мы когда уезжаем, мы доверяем людям, с которыми мы создали эту команду. И это дает нам спокойный тыл работать постоянно. Кои са техните качества, на които най-много държите? В первую очередь честность, вера в нас и трудоспособность. У нас команда трудоголиков. Въпреки натовареното ежедневие, доктор Нона обича преди всичко да общува със своя съпруг и децата си. Когато човек се издига в бизнеса, споделя тя, приятелите започват да се отдръпват. Ние имаме много малко истински приятели. Такива, на които човек би казал, услужи ми с пари за някакъв проект. И те ще ти повярват без каквито и да са подписи и хартийки. Такива хора са останали твърде малко около нас. И с тях ние общуваме. И въобще аз вярвам на хора, които са постигнали по-висок статус от нашия. Хора, които да се стремим да достигнем. Но зад всички тези успехи стоят усилия, воля, постоянство и не на последно място чисто женски качества, които я водят към съвършенство. А надо использовать свою женскую слабость для сильных сторон. Я всегда стараюсь оставаться женщиной. И я думаю, что это то, что мне дает силы и помогает уживаться в различных ситуациях. Имате ли хобби и как успявате да релаксирате? Да, у меня есть хобби, которое появилось, когда мне исполнилось 54 года. Я пишу женские романы, и это то, что мне дает отдых, эмоции. Мои дети смеются. Мама говорит, если ты его не любишь, ты его должна убить в этом романе. Потому что в начале, когда я начала писать, у меня было много трупов. Теперь их практически нет. Какво успяхте да видите вече тук в България и хареса ли ви нашата страна? Мы пока только работали в Болгарии, но то, что меня потрясло, это вот люди очень спокойные. И это импонирует. От людей идет уверенность в завтрашнем дне. Я не знаю, где они это черпают, но вот все-таки перестройка тоже произошла в Болгарии. За 8 лет, что мы не были здесь, очень многое изменилось. Я увидела, что есть и богатые люди, очень богатые люди, чего я 8 лет назад не видела. Научното откритие биооргано-минерален комплекс, който е комбинация от архибактерия, екстракти от растения и минерали от мъртво море, става крайъгълен камък на компанията, носеща нейното име. В нея са разработени повече от 50 продукти, които се продават по целия свят. В процес на създаване са и нови, които се основават на философията. Помогни на хората да намерят пътя към най-доброто, към по-здрав и продължителен живот. Тя е първата фирма за козметични продукти и хранителни добавки в Израел, търгуваща на принципите на мултилевел маркетинг. Затова са и ценни нейните съвети към всички, които искат да започнат бизнес в България. Во-первых, для того, чтобы начать бизнес, надо сделать бизнес-план. И когда вы думаете, что вы через какой-то короткий промежуток времени будете зарабатывать, забудьте об этом. Заработок в бизнесе приходит, в среднем первичный. Сначала вы должны покрывать расходы. Я так считаю, так было у нас, поэтому я говорю со своего опыта. 2-3 года.
2-3 года – это начальное развитие бизнеса. Поэтому я и говорю, затяните потуже поясок, приготовьтесь к тому, что, может быть, вначале вам придется залезть в долги. Долг – это очень хорошая вещь. Долг не дает расслабиться, он вас толкает вперед. Вы же должны его вернуть любыми путями. Поэтому вы сидите на стуле с 3 ножками, и это прекрасно, это заставит вас двигаться и преуспеть. А у меня основное пожелание ко всем телезрителям: берегите свое здоровье. Это единственный бизнес, куда надо вкладывать деньги. Изборът на подходящо средно училище или университет не винаги е лесен. В помощ на всички ученици, студенти и техните родители, консултантска агенция Атланта организира ежегодно изложение за средно и висше образование в чужбина. На 27 септември за 6-та поредна година в София отвори врати изложение Европейско образование 2014 и ще продължи в градовете Пловдив и Бургас. Участват над 40 престижни университети от Европа, които предлагат голяма палитра от програми в областта на инженерните, социалните, политическите и компютърните науки, както и правото и психологията. Безкрайни са възможностите на българските кандидат-студенти, за да могат да изберат подходящо учебно заведение. И за това мотото на изложението тази година е "Избери твоя университет в чужбина". Повече информация за програмата на изложението, участващите университети и съпътстващата програма от презентации и семинари ще ни даде госпожа Ели Тончева. Тези година в изложението участват над 40 университета от Великобритания, Дания, Холандия, от Италия, Германия, също и от България. Американски университет в България участва. Бих искала да кажа, че тези университети в съвкупност предлагат над 20 000 бакалавърски и магистърски програми, т.е. разнообразието, което всеки посетил изложението ще види, е огромно. За първи път в България на изложението участва един университет, който е един от топ университетите за медицина в Германия, ФАУ Ерланген, университет в Нюрнберг. Също така тези, които искат да учат икономика в Германия на английски език и се надяват да получат стипендия, могат да се срещнат с представителите на друг престижен немски университет, Европа университет Виадрина в Франкфурт на Одер. От британските университети вече споменах Саутхемптън, който е топ университет за най-малко 10 специалности. Съри Юниверсити идва за втори път в България на нашето изложение. Той е топ университет. Ще се радвам да видя много от вашите зрители на изложението Европейско образование, както в София, така и в Пловдив и в Бургас. И съм убедена, че ще намерят много полезна информация, която ще могат да използват в бъдещите си планове. Образователните и здравни акценти имат запазена територия в предаването. Затова сега е време и за кариера здраве. Съвместната рубрика с Медицински център Кортекс. В здравната ни рубрика тази седмица Медицинският център ще сподели своя опит при диагностиката, изследването, лечението и наблюдението на дисковата болест или дископатията и в частност дисковата херния. Центърът работи с най-новите компютърни апарати за функционална неврофизиологична диагностика. Обособено е лечебно звено за физиотерапия и рехабилитация на неврологични заболявания. Модерната апаратура дава възможност за компютърен контрол на ефекта от лечението, диспансерен отчет и наблюдение на пациентите. Обикновено най-често какво може да стои зад болките в шията, гърба и кръста? Зад тях най-често, може би, стои дисковата болест или наречена още дископатия, като тук дисковата херния е частен случай на дисковата болест. Или това представлява такова нарушение на хрущялния диск между две тела на прешените на гръбначния стълб, при което част от съдържимото на хрущяла излиза навън. Когато това излизане е в посока към гръбначния канал и към отворите, през които преминават съответните нервни коренчета, тогава се получава чисто механично притискане и се развиват съответните симптоми на болка, на засягане на коренчето, което ние наричаме радикулит и радикулопатия. Така отговарям на един чест въпрос на пациентите. Те идват в кабинета и казват: казаха ми, че имам радикулопатия и дискова болест.
На практика двете са различни неща, но са свързани, защото в случая радикулопатията е причинена вследствие на дисковата болест, вследствие на дисковата херния, която е притиснала коренчето, то страда и в последствие се е развил съответният радикулит. Болките са най-често в областта на шията и на кръста, поради простата причина, че те са най-подвижните части на гръбначния стълб и затова най-лесно се увреждат. Причините за дисковата херния са най-различни. Най-общо се счита, че генетична предиспозиция прави структурата на хрущяла и на гръбначния стълб податлива на развитие на дискова херния. Разбира се, често пъти дисковата херния е естествено развитие и част от едно друго, много по-често заболяване, така наречената спондилоартроза или още чувана от пациентите като остеохондроза или спондилоза. Или това е засягане на гръбначния стълб от бавен, продължителен, хроничен процес на дегенерация. Дегенерация ще рече процес на износване. Тоест, това са явления на постепенна загуба на водното съдържимо на хрущяла и костите. Лазер – ултразвукова методика в комбинация с специализирани физиотерапевтични процедури. Методите се прилагат под ръководството на специализирани невролози и физиотерапевти. И така, остеохондрозата или спондилоартрозата е също причина за болки в шията, гърба и кръста. Тя дори е по-честа причина от дисковата херния. И втори път самата тя може да доведе и да благоприятства развитието на дискова херния. Разбира се, дискова херния означава в буквален смисъл изсипване на една структура извън мястото, извън нормалното място, в което тя трябва да бъде разположена. Разбира се, причина за дисковата херния може да бъде и конкретна остра травма или постепенно натрупване на механично физическо натоварване на гръбначния стълб при неудобна работна поза, при заседнала поза без физическо натоварване, при затлъстяване и свръхнормно тегло, при продължителна работа с тежък физически труд и така нататък. Но така също и остри травми. По този начин се сещам и за друга честа причина за болки в шия, гърба и кръста. Това са, разбира се, всички видове травми, които ние претърпяваме в нашето ежедневие, от падане, сблъсък и така нататък. Дисковата херния е едно от широко разпространените заболявания, но с развитието на съвременната медицина се откриват нови възможности за профилактика и лечение, чрез лазер ултразвукова методика в комбинация с специализирани физиотерапевтични процедури. Методите се прилагат в медицинския център под ръководството на специализирани невролози и физиотерапевти. Работи се с най-новите компютърни апарати за функционална неврофизиологична диагностика. Обособено е лечебно звено за физиотерапия и рехабилитация на неврологични заболявания. Модерната апаратура дава възможност за компютърен контрол на ефекта от лечението, диспансерен отчет и наблюдение на пациентите. Болките в гръбначния стълб не бива да забравяме, че в един голям процент от случаите са чисто психогенни. С всички съвременни изследвания на медицината ние не откриваме никакви структурни промени в гръбначния стълб или намерените структурни промени не могат да се свържат с клиниката на пациента, тъй като тя е пръсната, не следва анатомичната и функционална логика. И тогава ние заключаваме, че болките в гръбначния стълб са психогенни. Може би най-добре един пациент, когато има болки в гръбначния стълб, независимо дали те са се остро развили или постепенно прогресират и се развиват с времето, е добре да се обърне първоначално към своя личен лекар, който по преценка да го насочи първо при невролог. За щастие, медицината разполага с съвременни методи, както за инструментално изобразяване на елементите на гръбначния стълб, на прешлените, на свързващите ги стави, на хрущялните дискове между телата на прешлените, които служат за амортисьори, на всички връзки, стави, ставни капсули, които образуват този сложен комплекс, заедно с поместените в него гръбначен мозък и всички нервни коренчета, излизащи от него и тръгващи към цялото тяло на нашия организъм. Така че това може да бъде изобразено инструментално с редица образни изследвания, сред които намират място и рентгенографията, компютърно-аксиалната томография, ядрено-магнитният резонанс и някои други методи. Съществуват и неврофункционални методи на изследване, с които неврологията си служи. С тях ние целим да тестваме най-общо
функцията на периферната нервна система, дали тя е увредена, дали е запазена, в каква степен е увредена, кои точно структури са засегнати. Така с електромиографията и електроневрографията, които са безобидни неврофункционални изследвания, може да се установи и да се прецизира диагнозата на пациента. Това не е обаче отговор, който може еднозначно да се отговори да и не. И отговор да, и отговор не са еднакво неверни. Лечение на болките в шията, гърба и кръста е възможно, когато се постави правилна диагноза. Разбира се, разполага се с различни медикаментозни и богат набор физиотерапевтични методи, които пациентите следват под препоръката, назначението, наблюдението на съответните специалисти, невролози, които лекуват съответния пациент. Това бе днешното издание на Кариера. Само за вас, умните, ерудирани и работещи българи, Privilege Vision представи предаването за бизнес, възможности за обучение и професионално израстване. Гледайте ни всяка събота след новините по телевизия Европа от 20:30, с повторение в неделя от 10:30 часа. Жителите на планетата нарастват милиард след милиард. Всеки от тях ще се нуждае от храна и вода, от обществено обслужване. Да изберем правилната специалност във Висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Да си гарантираме бъдещето и добрите доходи. За четвърт век са дипломирани над 20 000 бакалаври и магистри и нито един от тях не е безработен. Нека попитаме как се чувстват студентите, които вече учат във Висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Мечтаеш да учиш в чужбина? Ела на изложение Европейско образование и избери твоя университет. София, 27 и 28 септември, хотел Хилтън. Пловдив, 30 септември, хотел Тримонциум. Бургас, 1 октомври, хотел България. Виж повече на edlanta.com. Европейско образование. Шансът, който заслужаваш. Колеж по мениджмънт, туризъм и компютърни технологии Света Ариадна в София, лицензиран от Министерство на образованието, приема колежани по специалностите: мениджмънт в туризма и туроператорска дейност, мениджмънт в строителството и архитектурата и интериорен дизайн, компютърни мрежи и информационни технологии, компютърна анимация и рекламен дизайн, мениджмънт в производството на облекло и моден дизайн. Колеж Света Ариадна осъществява и съвместни бакалавърски програми с Нов български университет. За информация на телефон 02 9 780 700 и 0886 33 88 83 и в интернет на svariadna.com. Медицински център Кортекс. Първият в страната частен медицински кабинет за компютърна диагностика на неврологични заболявания, изследване на мозъчната биоелектрична активност, лечение на неврологични, психиатрични и детски заболявания, нова компютърна апаратура за изследване на периферната нервна система, кабинети по физиотерапия. Центърът разполага с изявени специалисти невролози, психолози, психиатри, физиотерапевти, диетолози и логопеди, които осигуряват високопрофесионална специализирана медицинска помощ. Комплексно обслужване на всички пациенти от цялата страна. Медицински център Кортекс. Повече от 20 години грижа за вашето здраве. Детокс, антистрес и релакс програми. Гарантирано отслабване и стимулация на имунитет чрез здравословни храни, лечебно гладуване и захранване. Бодискенер диагностика и биорезонансна терапия. По-здрави и красиви. Активна почивка сред природата. На море или планина. Частно училище Константин Кирил Философ е най-подходящото училище за успешни и щастливи деца. Частно училище Константин Кирил Философ предлага качествено съвременно образование, българска и британска диплома. Ако искате детето ви да се прибира вкъщи с усмивка, изберете частно училище Константин Кирил Философ. Телефон 0886 510 510 или на konstantinkiril.com. Частно училище Константин Кирил Философ. Знанията са сила, уменията са гаранция за успех. British School в София е първото акредитирано британско училище в България и единственото, което следва британския образователен модел – от детската градина до последния училищен клас. Официален изпитен център на университета в Кембридж за издаване на дипломи за всички степени на образование.
В British School в София английският език се изучава като роден от ранна детска възраст. Специален акцент се поставя върху обучението по езици, математика и природни науки. За българчетата са предвидени ежедневни занимания по български език. British School в София. Обучение ориентирано към успешно бъдеще.